аплодисменти за страхотната заря, като на трети март в София. Чакаме ли още? Кой целува тебе? Еш! Остана тук, бе! Ева, чаквата ми се остана. Ана! Ева, голет! Ateş ya! Снимайся. И ваше много бурни аплодисменти за страхотната заря, разбира се. Още ще пеем, нали? След нали има една страхотна група, с която може да изпълним нещо, нали така? Нещо хеви.